Добро утро, професор Васос. Добре дошъл отново в България. Добро утро. Благодаря за поканата. И така, слушат ни и гледат много хора. Бихте ли се представили накратко с какво се занимавате и какъв е вашият професионален път и основни интереси? Благодаря за поканата още веднъж. Аз съм хирург и хирург-онколог, като се занимавам основно с хирургично лечение на саркома. Това е истинската ми професионална страст. Професор съм по хирургия в университета в Хайделберг и в момента завеждам отделението по хирургична онкология и ръководя Центъра за лечение на саркома в медицински център Атина, Гърция. Добре е да знаем, че разговаряме с точния специалист. Още веднъж ви благодарим, че сте с нас. Какво трябва да направи човек, ако има съмнение за сарком? Това е много добър въпрос. Първият въпрос, защото всичко започва с информираността. Именно за това сме тук. Ако човек забележи пучка или подутина на ръката или крака, нещо необичайно за тялото му, независимо дали е болезнено или не, и ако тази бучка или подутина нараства, то задължително трябва да се обърне към специалист. Така може да се установи дали става дума за сарком или за доброкачествено образование. Саркомът често наподобява доброкачествени състояния, което е и причината понякога да бъде погрешно диагностициран или открит в по-късен етап. Какви са първите стъпки, когато трябва да се уточни предполагаема диагноза и необходимо образно изследване на съответната находка? Към какъв специалист трябва да се обърне човек? Точно така. Първата стъпка е образно изследване. Трябва да разберем какви са характеристиките на тази бучка или тумор, какъв е размерът, как изглежда и дали има връзка с околните тъкани. Затова образната диагностика е първата и най-важна стъпка. Обикновено тя започва с ехограф, а още по-информативно изследване е магнитният резонанс, който дава по-подробна информация за структурата на образованието. Това се отнася основно за саркомите на меките тъкани. При костните саркоми, които са по-редки, първоначално се прави рентгенография или компютърна томография, скенер, както и ЯМР. Златният стандарт в образната диагностика остава магнитния резонанс. Без качествено образно изследване не можем да продължим към следващите стъпки. Какво е вашето мнение за ПЕТ-скенера? Някои пациенти смятат, че той е по-добър от златния стандарт, който споменахте. Какво мислите? Изследването с ПЕТ-скенер е отделна тема и благодаря, че го повдигате. Официално то не е включено в международните препоръки като стандартно изследване. ПЕТ-скенера се използва най-често, когато вече има данни за разсейки, метастази, особено ако предстои започване на системно лечение. На базата на резултатите от ПЕТ-скенера можем да проследим как заболяването реагира на терапията. Когато говорим за определене на стадия на заболяването, най-подходящото образно изследване е компютърната томография на белите дробове, тъй като именно те са най-честото място за разпространение на саркома. Затова обикновено препоръчваме скенер на бял дроб и скенер на корем. И така се покрива необходимото стадиране. ПЕТ-скенера е полезно изследване, но както вече споменах, то е необходимо само в определени случаи. Разбирам. След като образните изследвания са направени и има съмнение за сарком, към кой специалист трябва да се насочи пациентът? Какви са следващите стъпки? Това всъщност е ключов момент, защото често сме свидетели на непланирани операции, извършени без предварителна биопсия. Следващата задължителна стъпка е именно биопсията. Това е изследването, което потвърждава дали става дума за сарком или не. Биопсията е необходима, защото точната диагноза е основата на правилното лечение.
Чрез нея получаваме важна информация за характеристиките на тумора, което ни помага да планираме най-подходящия подход и последващото лечение. Има ли разлика във вида на биопсията, която трябва да се извърши в зависимост от предполагаемия тумор? Това също е много важен въпрос. В съвременната практика най-често използваният метод е така наречената иглена биопсия. При нея със специална игла се взема малко парче тъкан от тумора за изследване. Много малка част от тумора. Този вид биопсия е сигурен и носи много нисък риск, почти минимален от разпространение на туморни клетки. Процедурата може да се извърши под местна упойка, амбулаторно, без сериозни рискови усложнения и предоставя необходимата информация за поставяне на точна диагноза. В миналото често се е използвала така наречената отворена, инцизионна биопсия. Днес този метод не се счита за подходящ в повечето случаи, тъй като може да доведе до усложнения и риск от разпространение на тумора. Затова трябва да се подхожда много внимателно. Разбира се, в определени случаи тя може да бъде необходима, но в преобладаващата част от ситуациите иглената биопсия е правилният подход. Каква е следващата стъпка след поставяне на диагнозата? Какъв е пътят на пациента от този момент нататък? И какъв е златният стандарт при определяне на стадия на заболяването в тези случаи? Точно така. Вече имаме поставена диагноза. И това е изключително важно. Следващата стъпка е да се определи стадият на заболяването, което означава да се установи дали има разсейки в други части на тялото. Затова са необходими компютърната томография на белите дробове и компютърната томография на корема. На този етап разполагаме с 3 ключови елемента: образно изследване на мястото на образованието чрез ЯМР, биопсията, която потвърждава диагнозата, и стадирането чрез скенер на белите дробове и корема. След това пациентът трябва да бъде насочен, ако това вече не е направено, към саркома специалист или към специализиран център за лечение на сарком. Там, чрез мултидисциплинарен подход, се взема решение за най-подходящото лечение. Нито един специалист не взема решението самостоятелно. Дали лечението ще включва операция, химиотерапия или лъчетерапия, се определя от мултидисциплинарен екип. Именно този подход гарантира най-висок стандарт на лечение и най-добри резултати за пациента. Тоест, екипната работа и общото вземане на решения са от решаващо значение. Кой специалист обикновено води лечението на пациента? Трябва да има екип. Това е най-важното. Водеща роля в този екип обикновено имат хирургът-онколог и медицинският онколог. Разбира се, екипът включва и други специалисти – лъчетерапевт, патолог, образен диагностик, молекулярен биолог. Всички те са необходими, за да се осигури на пациента най-доброто възможно лечение. Тези специалисти не е задължително да се намират на едно и също място. Те могат да се свързват онлайн и да провеждат дистанционни мултидисциплинарни консилиуми, на който да се обсъжда историята на пациента, резултатите от образните изследвания и биопсията и да планира следващите стъпки в лечението. В идеалния случай всички тези специалисти трябва да работят в една и съща болница. Но тъй като саркомът е рядко заболяване, специалистите с опит в лечението му също не са много. Ако не е възможно всички експерти да бъдат на едно място, може да се създаде мрежа от специалисти по сарком,
която осигурява сътрудничество между различни лечебни заведения, добра комуникация и, разбира се, координирана медицинска грижа. Както вече споменахме, днес съществуват и виртуални мултидисциплинарни консилиуми. Това означава, че специалисти от различни болници, дори от различни държави, могат да се срещат онлайн и да обсъждат по-сложни или специфични случаи на сарком. Това е чудесно. Споменахте, че в някои случаи първият подход е хирургичен. Има ли ситуации, в които това е правилният избор? Кога операцията трябва да бъде първата стъпка в лечението на вече диагностициран сарком? Да, хирургичното лечение е основният подход при локализирано заболяване, когато саркомът е ограничен на едно място и няма разсейки. В повечето такива случаи операцията е първата и най-подходяща стъпка в лечението им. Има обаче ситуации с локално напреднало заболяване, когато туморът е ограничен в една област, но засяга важни околни структури, като големи кръвоносни съдове или нерви. В тези случаи е необходимо да се обмисли неоадювантно или казано по-лесно разбираемо предоперативно лечение. Например, химиотерапия или лъчетерапия. Това е много важно, защото може да намали размера на тумора и да ограничи разпространението му. Така, операцията става по-лесна и се увеличава възможността да се запази функцията на крайника, което е изключително важно за качеството на живот. Съществува и малка група пациенти, при които още при представянето на диагнозата вече има разсейки. В тези случаи се обсъжда системно лечение. Но, както казах, в повечето случаи, особено когато заболяването е локализирано, хирургичното лечение остава основният стълб на терапията. Има ли случаи, при които операцията се предприема без предварителна биопсия, както понякога се случва у нас? Това допустим подход ли е? Да, срещали сме много такива случаи и благодаря за въпроса, защото темата е изключително важна. Говорим за така наречените непланирани операции. Понякога ги наричаме дори упс операции. Когато хирургът премахва образование, смятано за доброкачествено, а в последствие се оказва, че става дума за сарком. Подобни непланирани операции могат да повлияят неблагоприятно върху хода на заболяването и крайния резултат за пациента. Затова е важно да бъдем внимателни. Разбира се, има строго подбрани случаи, например, повърхностни тумори с малък размер, около 3-4 см, които са лесно достъпни. В такива ситуации може да се пристъпи към оперативно отстраняване без предварителна биопсия. Но трябва да се има в предвид, че дори малките образования могат да се окажат сарком. Затова, когато при ядрено-магнитен резонанс изследване се установят съмнителни характеристики, не бива да се правят компромиси. Необходима е биопсия, защото точната диагноза, още в началото, гарантира правилното лечение. Това е най-важното послание.
Това беше много ясно казано, професор Васос. Бихте ли обяснили какво означава терминът чисти хирургични граници и защо е толкова важно те да бъдат постигнати? Това вече е чисто хирургичен въпрос и благодаря, че ми давате възможност да обясня, защото много пациенти питат за това. Някои от тях четат хистологичните си резултати и виждат, например, че туморът е отстранен с чисти хирургични граници или не. Важно е пациентите да разберат какво означава това. Чисти хирургични граници означава, че туморът е премахнат напълно. Това означава, че тъканите около мястото, откъдето е отстранен, не се откриват туморни клетки. Това е изключително важно за прогнозата. Отстраняването на саркома, както и при всяка онкологична операция, трябва да бъде пълно. Ако туморът бъде премахнат без чисти хирургични граници, рискът от повторна поява на заболяването значително се увеличава. Колко скоро след операцията може да започне допълнително лечение, като химиотерапия или лъчетерапия, ако е необходимо? Да, точно така, ако изобщо е необходимо. В някои случаи, когато е извършена правилна онкологична операция и туморът е отстранен с чисти хирургични граници, може да не се налага допълнително лечение. Решението зависи от резултата от патологичното изследване, характеристиките на тумора, степента на агресивност, както и конкретният подтип на саркома. Нека не забравяме, че саркомът не е едно заболяване, а включва над 100 различни подтипа. Именно подтипът е от решаващо значение при преценката дали е необходимо допълнително лечение. Ако такова лечение е нужно, времето е много важно. Необходимо е първо оперативната рана да заздравее добре, но в идеалния случай допълнителната терапия, лъчетерапията или химиотерапията, трябва да започне в рамките на около 6 до 8 седмици след операцията. Тоест, има случаи, в които химиотерапията не е необходима и решението се взима от мултидисциплинарен екип. В ситуациите, когато след операцията не се налага допълнително лечение, какви са общите препоръки за проследяване и контрол на тези пациенти? Това е изключително важно, защото някои пациенти си казват: туморът беше отстранен, вече съм излекуван и мога да забравя за болестта. Разбира се, човек има право да се радва, но не бива да забравя, че съществува риск заболяването да се появи отново. При локализирано заболяване, когато не е необходимо допълнително лечение, рискът е нисък. Въпреки това, е необходимо редовно проследяване. Контролните прегледи обикновено се извършват на всеки 3, всеки 6 месеца, според утвърдения протокол и включват образни изследвания, като ядрено-магнитен резонанс на мястото на операцията и скенер на белите дробове. Чрез внимателно проследяване можем да открием евентуален рецидив или разсейки в много ранен стадий. Това е решаващо за прогнозата, защото лечението в ранен етап е значително по-ефективно. При по-напреднало разпространение на заболяването, възможностите за лечение стават по-ограничени. При ранното откриване резултатите са значително по-добри в сравнение с късното диагностициране.
Вече засегнахте темата, но бихте ли обобщили защо е важно пациентите с сарком да се лекуват в специализиран център? Защото експертизата има значение. Това е най-важното. Международни проучвания показват, че лечението, проведено в специализирани центрове за сарком, води до значително по-добри резултати в сравнение с лечението в центрове без необходимия опит. Редките тумори, като саркома, именно защото са редки, сложни и разнообразни, изискват много специализирани знания, обучение и дългогодишен опит. Това може да бъде осигурено в специализирани центрове за лечение на сарком или в мрежа от експерти, които работят съвместно. Важно е да бъде ясно. Експертизата има значение. Лечението, основано на медицинско сътрудничество и мултидисциплинарен подход, може да спасява животи. Това е най-важното ми послание. Да, понякога се шегуваме с студентите ми, че собствениците на Порше никога не биха сменили маслото или накладките на колата си извън специализиран сервис на марката. По същия начин е и тук. Но каква е ролята на генетиката при лечението на саркома? Има ли значение още на етап диагностика или тя се включва по-късно в процеса на лечение? Разбира се, през последните години генетиката се разви изключително много във всички области на медицината. Това важи и за саркома. Още на етап диагностика, генетичните изследвания могат да имат решаваща роля. Както вече споменах, саркомът включва голям брой различни подтипове и понякога поставянето на точна диагноза е много трудно. В случаите, когато стандартното хистопатологично изследване под микроскоп и имунохистохимичните тестове не дават достатъчно яснота, генетичният анализ може да предостави допълнителна информация и да помогне за поставянето на точна диагноза. Нещо изключително важно за правилното лечение. Генетиката може да има съществено значение и за терапията. Ако установим конкретна генетична мутация в тумора, съществуват таргетни терапии, насочени именно към тези промени, които могат да бъдат използвани в лечението на саркома. Освен това, макар и по-рядко, генетичните фактори могат да имат значение и за прогнозата на пациента, както и за риска при следващи поколения. Това се отнася за подтипове сарком с наследствена предразположеност и представлява приблизително 15% от всички случаи. Тези генетични изследвания най-често се извършват след биопсията, нали? Да, точно така. Особено в случаите, когато операцията не е първата стъпка в лечението и се налага системна терапия, например медикаментозно лечение.
Тогава генетичните изследвания трябва да се направят още на етап диагностика. Ако предстои лекарствено лечение, е важно да знаем към кои медикаменти туморът би реагирал най-добре, за да се избере и най-подходящата терапия. Да, точно така. Всъщност, саркомът все още ли се счита за рядко заболяване? Официално да. Да. Саркомът се счита за рядко заболяване в световен мащаб. Това е глобално предизвикателство. От друга страна, според моя опит, тъй като някои случаи се диагностицират погрешно, други се откриват късно, а трети наподобяват доброкачествени образования, може да се каже, че саркомът се среща по-често, отколкото предполагаме. Но независимо дали го определяме като рядко заболяване или не, това не бива да бъде оправдание за недостатъчно или неправилно лечение. И тъкмо защото саркомът е рядък, необходимостта от информираност е още по-голяма. Информираността е важна не само сред пациентите, но най-вече сред медицинските специалисти. Осведомеността и експертизата вървят ръка за ръка. И само чрез правилна диагноза и адекватно лечение можем да постигнем очакваните резултати, да спасим живот и да помогнем на нашите пациенти. Професор Васос, благодарим ви сърдечно, че бяхте наш гост и че подкрепяте българските лекари и допринасяте за добрата грижа за пациентите. Благодаря ви много, за мен беше удоволствие.